Здравейте, скъпи приятели! Моето любимо хоби е да пея, но другото любимо хоби ми е да игра баскетбол. Сега ще ви покажа как правилно да стреляте в баскетболния кош. Това е урок за начинаещи. Това е като мини урок. Хайде с мен! Това е грешният начин за хвърляне в баскетболния кош. Това е верен. Гледайте сега. Едната ръка слагате така, другата така, колкото брадичката. И ако сте десничари с едната ръка, ако сте левичари с другата ръка. Както ви е по-удобно. Така трябва да направите. Ногата си остава. Така се упражнява. И ето сега. Аз не правя по първия път, но още един път ще си пробвам. И ето вече вкарах. Това беше част 1 и ви казвам чао, до скоро!